Здравейте, Люсо от Battery Service. Правим един бърз апдейт относно това какви са промените, които се наблюдават след смяната на тази Navi N65 тротинетка или електрически скутер, все едно, така която е на колегата, като съответно в предишното видео ви казах, че тук сменихме 65-те китайски клетки, които бяха на около 4400 км и 4-5 години, ги сменихме с Samsung. Съответно батерията от 12 стана 15 ампер часа с Samsung. И сега, какви са промените? Има разлика в пробега, около 10 км, при тегло на колегата 110 кг. Аз също я карах днеска, аз съм 30 и малко надолу или около 30. Има известна разлика просто в поведението на устройството, но основната разлика каква е? В началото, когато беше чисто нова тротинетката, с китайските клетки, там нещата как бяха? Натискаш газта и като види БАИР, от тук ограничената скорост е 25 км в час, стигне ли БАИР, в случая с тегло над 100 кг на водача, там отиваме може да следвате до 15-16 км в час. Това е с китайските клетки. Сега в момента при БАИР, значи тези, които са в София, знаят БАИРа от центъра нагоре към телевизионната кула, там мога да ви кажа, че при теглото на колегата разликата е от 25 слиза на 23. Или даже може и 24 издържи, ако няма насрещен вятър. Тоест тук тягата е брутална. В смисъл, имате много повече тяга. Аз днеска карах и можете, в смисъл, заболяме палец от държа на газта на 25. В смисъл, тя не слиза от 25. Няма значение дали е така или е така. Когато беше нова с китайските клетки, там като видеше така, т.е. лек БАИР, слизахме от 25 на 16, на 18, на 20, в зависимост от това какъв е БАИРа. Тоест тук вие нямате колосален скок в пробега, но имате много по-голяма динамика, много по-голямо, рязко, по-бързо ускорение, въпреки че не сме випали контролер или нещо подобно. И съответно това ви позволява да се движите в горната граница абсолютно на максимума на тези 25 км, които са разрешени от закона. Докато преди с китайските клетки, макар и нова, там се движите в пешеходната зона 15 или 10 км в час, нещо от този тип. Малко преувеличавам, разбира се. Но това е основната разлика. Смисъл, имате малко по-голям пробег, не е колосален, но се движите на тавана на позволената скорост, на максималната скорост на тротинетката. И то непрекъснато, няма значение дали е БАИР и колко е голям БАИР. Никога няма да слизате надолу. Това е основното нещо. Сега представете си това нещо, ако вдига можеше да се отключи и да вдига и по-високи скорости, там вече ще ми се коментира. Така че това е разликата между марковите и не марковите клетки. В един случай карате така, нагоре-надолу. В другия случай карате на пълна газ непрекъснато. Това е. Така че изборът е на всеки индивидуално дали ще си го направи с маркова клетка и ще кара и по-дълго, и по-динамично и тези клетки ще живеят ясно, няма да изкарат толкова колкото китайски, ще изкарат 2 пъти повече. Така че това от нас като някакъв лек апдейт. От тук нататък сте вие. batteryservice.bg